Зимата е тук. Ако често изпитвате уринарна инконтиненция при кашляне или настинка, или понякога изпитвате внезапно желание за уриниране, което води до инконтиненция и замърсяване на белето ви, тогава може да обмислите използването на тази памучна ежедневна превръзка, която може да се пере. Тя е изработена от много удобен материал с отлична абсорбция, вече няма да е необходимо да сменяте белето си всеки ден. Материята е мека към кожата, дишаща и устойчива на деформация или избледняване. Купих няколко, за да ги имам под ръка, а ако имате възрастни членове на семейството, те също могат да ги използват. Независимо дали имате нужда от тях или не, силно препоръчвам да ги държите под ръка. Жените с уринарна инконтиненция вече не използват еднократни дамски превръзки. Еднократните дамски превръзки не само са неприятни за кожата, но и развиват миризма след определен период на употреба. Опитните потребители са преминали към тази водоустойчива ежедневна превръзка. Тя е изработена от чист памук, силно абсорбираща и има еднопосочен дизайн, който отвежда влагата. Използва 5 слоя подсилен памук, което я прави силно абсорбираща, непропусклива и осигурява бързосъхнеща и дишаща. По-важното е, че ефективно предотвратява миризмата и е перещ се и може да се използва многократно.